Здравейте, хора! Добре дошли в новия канал! Как сте? Как се казва на После ще кажат. Те си знаят. То нататък ще става известен. Ама Алекс нещо не го намира, защото може да пише на английски. Вижте ме, ще го кажа на английски, защото това е много важно. To my profiles, George Awesome David Jones. No, Alex also. How? You like him. Добре, айде, стига сме говорили на английски. Стига, защото аз много не знам. Така като ме гледаш, какъв съм. Аз съм снайпер. I'm pro снайпер. Ама стига си говорил на английски. Ние сме българи, сме англичани. Аз съм снайпер. Ама ти не си ли играл един час днеска? Мама ме позволи по-дълго време, защото имам 2 частици. Колко време? 2 часа? Май, да. Айде! Ама ти колко време си играл до сега? Ама ти до сега половин час ли си играл? Не знам. Виж. Аз съм... Виж, аз имам револвер. Ето ти е револвер. Дмитрия. Пускай музика! Веднага грабвай музиката. О. Оправете си бъговете! Който ако ни гледа създателя на Brookhaven или на Roblox, оправете си бъговете. Моля. То се... Алекс буквално стреля в хладилник. Той стреля в хладилник. Хайде малко ще долече. То с кога ме гусна? Ами хора, вижте. Чакай, Алекс. Чакай. Хора, гледайте. Ама искам да видя нещо. Чакай. Аз мога да ама той има бутон да танцуваме в синхрон. Ти него ли си използвал през цялото време? Айде. Айде, танцувай като мен. Айде! Това е супер яко. Пак? Давай. Горло. Георги Чекуров. Аз ще купа съседното. То ще ме открадна просто и така. Време. Не излиза от тази къща. Това е сутрин. Аз ще купа онази къща.
Хора! Ама Алекс, до сега трябваше да бъде втора част в Max Games. Max Games просто сега е за нас някакъв стар канал, който не ни интересува, нали? Да, само... Тук пише нещо. Адот купил. Това какво значи? Ами, пълно с някакъв къща с Roblox, която на вас ви хареса. Други път пишете в коментарите каква къща искате. Ами, не тая. Не възобнови пускане. Ама ти коя къща искаш да купя? Айде, аз си бях обещала ето тази. Коя? Сега ще видиш. Хора, сега ползвам реклама с много малко изключение. Ползвам реклама, но никога не ползвайте реклами. Препоръчвам ви. Ти купи някъщо. Чакай ме! Чакай създателя на къщата! Без... Чакай, тук няма сейф. Къде е този сейф? Тя има няколко етажа, знаеш ли? Тази къща е много яка. Виж, даже си има и тераска. Ела. Не знам, видях. И виж, ще скоча на покрива на къщата. Ела да скоча. Да скочи на покрива на къщата. Давай, скачай. Аз съм на покрива. Виж, аз се качвам горе. Използвай кон. Аз ще използвам кон, за да скача по-нависоко. Not spawn location. Иска да се спауне някъде. Какво? Виж, аз имам кон и мога да скачвам. Това най-новия кон ли е? Да, използвай го, за да се качиш горе. И ще стреляме хората. Ама то трябва да съм на улицата, за да стане. Аз съм гард на твоята къща. Аз съм гард. Ще се приготвя идеална пушка. Аз съм гард. Който на подием... Уоу! Уоу! Чак къде сме сега? На коня може да спуска муска. Айде, ето. От мен, приятели, и от Алекс, чао. Кажи чао. Чао.